Сега е време да погледнем към едно предложение, което идва да улесни или пък да затрудни, ще видим, паркирането по улиците. В началото на миналия месец от ГЕРБ внесоха предложение за увеличаване на глобата за паркиране по тротуарите от 20 на 200 лева. Съгласни ли са с тази промяна пешеходците и шофьорите? Вижте в репортажа на Ивайло Гюров. След обед е времето за разходка и София за Йоана и 7-месечната Дара. Въпреки че повечето тротуари в центъра са отделени с колчета, все още има шофьори, които да намерят пролука, запречвайки пътя на пешеходците. Буквално не можеш да минеш през тротуара. Абсурд. Трябва да излизаш на улицата. Освен това спират и не можеш да пресечеш улицата, пак трябва да заобикаляш. Казва, че редовно прави забележки на прегрешилите шофьори. Съгласна е, че има голям недостиг на паркоместа, но и смята, че броят на колите е твърде голям. Аз съм много за екологичния начин на придвижване, чрез колело или защо не скутери. Италия, примерно, Рим са го измисли хората. Там доста често срещано е това. Тук едва ли не, за да отидеш до магазина, се качваш в кола и излизаш с колата. Ходи пеш, има градски транспорт, метро. В момента неправилно паркиралите на тротуар шофьори могат да бъдат глобени с 20 лева. Защитниците на предложението за увеличение на глобата до 200 лева казват, че в момента тя е много ниска и няма дисциплинарен ефект, а нарушители заплащат глобата и продължават да паркират неправилно. Все пак попитахме и шофьорите, и пешеходците, нужно ли е това увеличение. Не е много. Повече ли трябва да бъде? Ами като всички плочки ги чупат, нормално е да е такава глобата. Пешеходците се оплакват. Наистина няма къде да се паркира изобщо. Снимайте много публично. Колко главата има? Хората изчуват как да се купят хляб да ядат, 200 лева глоба. Смятам, че първо общината трябва да се погрижат за достатъчно паркоместа и след това да се налагат глоби. Вече на пешеходците и на майките с деца, да, може би трябвало да се... Макар че ми се струва много драстично, 200 лева. Как да ви кажа, аз също съм шофьор, но не бих паркирала на такова място. Просто трябва да се съобразяваме с това, че има и други хора с други потребности, не само с нужда от паркиране на непозволени места. Заместник кмета по транспорта в София Любомир Христов смята, че общинските власти по райони трябва да са тези, които да решават къде паркирането на тротуарите да е позволено и къде не, както и какъв да е размера на глобата. Поетапно търсим решения, свързани с осигуряването на зони за паркиране. Не навсякъде това, за съжаление, е възможно, но макар и с може би не достатъчен темп, изграждаме и паркинги в междублоковите пространства. Христов смята, че изграждането на култура за паркиране е по-голямо предизвикателство, отколкото изграждането на повече паркинги. Доказателство за това са полупразните паркинги при новите метростанции и в подземията на търговските центрове. Тоест тук е и баланса на това доколко и какво трябва да се изгражда, липсват ли ни действително такива места за паркиране и тогава, когато ги има, дали ги използваме. Преди няколко години Иван Арнаудов инициира движението "Паркирал си като идиот". Идеята му е на неправилно паркирали коли да се слагат стикери. Той не споделя мнението, че повишаването на глобата за неправилно паркиране ще реши проблема окончателно. Защото не е толкова важно колко е голяма глобата, колко често се събира. И докато отчитаме само дейност с приемане на нови по-сурови глоби, а не отчитаме дейност с налагането на тия наказания, нищо няма да се промени. Навлязаха западни вериги, строители, почнаха да се строят молове, да се правят паркинги, които са направени по същия начин, по който са направени във всичките европейски държави, в които съм бил. И ако преди това сме имали някакво обяснение, че просто е било лошо регулирано движението и възможностите за спиране, изведнъж изчезват тия оправдания, остават същите лошо паркиращи шофьори. През 2011 той продава колата си, защото осъзнава, че шофирането в София му носи повече проблеми, отколкото удобства. Голяма част от хората, които живеем тук в София, заради добрата инфраструктура нямаме нужда от толкова много автомобили. За другите населени места не мога да коментирам. Всякъде го има този проблем, но трябва да се мисли в тази насока. Това е отговорност. Имането на автомобила е отговорност.
В крайна сметка правилата са си правила и всеки от нас носи сам отговорност дали ще ги нарушава. А дали като паркираме неправилно ще плащаме 20 или 200 лева, явно ще решават депутатите.